Гошо не търси принцеси, защото вече си има кралица Криси. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Гоша се прибира при Криси. Гошо не е курвар по принцип, защото обича лудовлюбено жена си много, но ако се наложи, Криси ще му даде позволение. Гошо ще ви вземе жените с БНВ-то и ще ви спре банкомата. Той вече си има Криси. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание. И после потребителят не е намерен. Това е последното ниво. Криси го държи спокойно, а другите ги държи на сини блок. Душманен ги як ровела, мана стеколе те пераве. Душманен ги як ровела, Херакля насти тересене. Злобарите си лаят, ама Гошо и Криси не спират. Кервана си върви, а слабите остават да гледат. Гошо не е курвар по принцип, защото обича удовлюбена жена си много, но ако се наложи, Криси ще му даде позволение. Гошо ще ви вземе жените с БНВ-то и ще ви спре банкомата.